Добро утро, вие сте с новините по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Депутатите трябва да гласуват предсрочното освобождаване на председателя на парламента Никола Минчев. Премиерът Кирил Петков отложи пътуването си до Азербайджан, за да присъства в пленарната зала. 120 депутати от Има такъв народ, ГЕРБ, СДС, ДПС и Възраждане внесоха предложението и събират достатъчно гласове, за да бъде прието. Мотивите се посочва превишаване на правата и нарушаване на правилника за дейността на Народното събрание. Преди началото на работния ден депутатите от различни партии коментираха как виждат развоя на събитията днес. Те си стиснали ръцете с Има такъв народ, ДПС и Възраждане. Това значи да си стиснем ръцете. Ръцете може някой да си стисне, когато сключва коалиционно споразумение. Не сме сключвали коалиционно споразумение, ако това питат. Ива беше два размирни, кратки парламента председател, се прави добре. Тоест ДПС биха я подкрепили? Нека да видим. Имаме още председател, не е минало гласуването. Има време за тези неща. Днес със сигурност ще бъде деня на излъганите български избиратели. Днес много български избиратели ще си видят своите избранници, какво ще направят и какво са им говорили преди една година и какво ще направят днес с натискането на бутона за освобождаване на председателя. Ние се подписахме под искането за оставката, защото наистина вчера се премине една сериозна граница. Нали, господин Минчев просто не че не ни е симпатичен, но той реши да застане на страната на господин Петков. Реши да го прикрие. Това е един съвсем фалшив повод, за да може, тъй като видяхте доста сериозно разтресане в Има такъв народ, за да може да бъде дослепено новото парламентарно мнозинство. Важното е да разберем, че когато си председател на парламента, трябва да си независим, а не да изпадаш зависимо, за да прикриеш едно национално предателство. Това се случи вчера и хубаво, че се излъчваше по българската национална телевизия, за да може цяла България да се увери. Това беше основният ни мотив. Депутатите ще гледат на първо четене промените в закона за държавния бюджет. Според параметрите се предвижда дефицит от малко над 4% и лимит от над 10 милиарда лева. Изчисленията са направени при заложена инфлация от над 11%, като според разчетите най-много ще поскъпнат храните с над 23%. Хлябът да има нулева ставка. Очаквано се променят ставките по ДДС, като се намаляват до 9% тези за отоплението и природния газ, но се увеличава ставката за вино и бира на 20%. Вчера народните представители приеха на първо четене актуализациите на бюджетите на Държавното обществено осигуряване и на Националната здравноосигурителна каса. С тях се увеличават пенсиите. От 1 юли увеличението ще бъде с 10% плюс 60 лева, а от октомври с още 7,8%. Увеличението обаче може да стане реално, ако бъде приета и актуализацията на държавния бюджет, откъдето идва финансирането. Тази сутрин на територията на Самоков започна специализирана полицейска операция във връзка с нападение, извършено снощи над полицейски служители. При нападението двама полицаи са получили наранявания, единият е с охлузвания по ръката, а колегата му с сцепена устна. И още новини с днешна дата. Районната прокуратура в София предстои да поиска постоянния арест на 18-годишния Васил Михайлов. Той беше задържан вчера след специализирана полицейска акция в Перник, след сигнали за системен тормоз над жители на града. Близките на пострадалите са футболен треньор, очакват справедлива присъда. Срещу Михайлов, който е прокурорски син, са повдигнати обвинения за нанасене на средна телесна повреда и закана за убийство на жена. Засиленото присъствие на полиция и жандармерия в града продължава и през следващите дни. Кметът Станислав Владимиров и жители на града заявиха, че разчитат правосъдието да си свърши работата. Това, което всички ние видяхме последните два дни, е несъвместимо с всяка една нормална държава, несъвместимо е с всяко едно нормално общество. Тази агресия, граничеста с садизъм, няма как да проявява никой търпимост, така че виждате, перничани са настръхнали. Всички очакваме, сме вперили погледи в момента в съда. Институциите се задействаха, така че от тук нататък всички ние много внимателно ще следим как ще се развие този случай.
Очаква се лидерите на трите най-големи държави в Европейския съюз, Германия, Франция и Италия, да демонстрират в Киев своята подкрепа за Украйна, докато тя се бори да устои на руската агресия, съобщава Reuters. Посещението не е обявено официално от съображение за сигурност. Междувременно хиляди цивилни са в капан в Северодонецк, а стоките от първа необходимост ще изчерпват, предупреждава Организацията на Обединените нации. Най-голямото притеснение е липсата на вода. Володимир Зеленски благодари на Съединените щати, че ще предоставят още оръжие на Украйна. Новата доставка е на стойност 1 милиард долара. В телефонен разговор президентът Джо Байден е информирал украинския си колега, че Вашингтон ще отпусне допълнителни 225 милиона долара за хуманитарна помощ, включително за осигуряване на питейна вода, храна и лекарства. Съединените щати призоваха американците да не пътуват до Украйна, след като стана ясно, че двама американски ветерани, заминали като доброволци, са в неизвестност. Близките им се съмняват, че те са попаднали в руски плен. Още новини може да намерите на сайта ни bntnews.bg. Останете с 100% будни. Преди това и прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Желаем ви приятен ден! Здравейте! Днес ни очаква предимно слънчево време с максимални температури между 25 и 30 градуса. Тази сутрин на места в горнотракийската низина видимостта беше намалена от мъгли, но те вече се вдигнаха. По-значителна облачност и превалявания се очакват след обяд главно в планините. Предимно слънчево ще бъде днес и по морския бряг. Там ще духа слаб вятър от изток-юго-изток. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала, а температурата на морската вода е от 21 до 23 градуса. И в планините ще преобладава слънчево време, но след обяд на отделни места ще превали и прегърми. По високите части ще духа умерен северозападен вятър. Утре валежи и гръмотевици ще има главно в западната половина от страната, а през нощта срещу събота в Северна България. В събота гръмотевични бури и валежи в някои райони интензивни ще има отново в почти цялата страна. Възможни са и градушки. В неделя ще превалява само на отделни места. Ще започне и затопляне, което ще продължи и през новата седмица. Така бе прогнозата за времето. Хубав ден!